Валентин Пейчинов е обявен за артист за главни роли на Метрополитън опера и има редовни изяви на сцените на Нью-Йоркската опера, Карнеги Хол и Линкълн Център, а 23-годишното сопрано Елизабет Поуп е сред изгряващите звезди на Метрополитън. Към тези звезди добавяме и пианистката Виктория Василенко, много сложна фамилия, но пък трябва да се запомни тази фамилия. Те всичките са тук при нас в студиото, за да ни разкажат повече за своите изяви на фестивала на Софийските музикални седмици. Здравейте! Здравейте! Много ми е драго, че сте при нас. Добре. Да започна с Виктория, да се реванширам, че не успях да кажа Василенко, тази хубава фамилия. Какво ще видим? Каква е силата и магията на музиката и вие с това пиано какви чудеса създавате? Ами, за мен е огромно удоволствие за първи път да се срещна с Елизабет. Това е така нашата първа съвместна работа. И разбира се, господин Пейчинов, с който се запознахме също преди няколко дни. Подготвили сме една много разнообразна програма, която включва от най-различни стилове музика. Т.е. ще има оперни арии, ще има камерна музика, също така за пиано и глас. Ще има от мен солови изпълнения също. И включително тя ще изпълни две български песни. Едната от тях на български език от знаменития Любо Денев. Така че ви очаква една наистина много интересна програма. Господин Пейчинов, разкажете ни вие за работата в Америка, за работата в България и сега какво да очакваме от този концерт на 2 юли? Моята работа в Америка сега е като преподавател. Аз съм вече пенсионер от известно време и се радвам сега на успехите на младите певци. Това, което мога да кажа за себе си, че работя с изпълнители от всички жанрове. Поп, джаз, рап, рок-н-рол, класическа музика, мюзикъл, абсолютно всичко. И курсовете ми, които правя в различни страни, не са ограничени само за един жанр. Сега възстановявам след пандемията за първи път пак курса в България. Бих искал повече български, да не кажа деца, но млади таланти за бъдеще да могат да имам възможността да им помогна. Аз като губя курса и първи се записват чужденците. По-голям интерес. Тази година така са горе-долу по-равно. От към българска страна нямам класически певец. Имам поп певци и музикален театър. Друго, какво да ви кажа... Но да попитаме и Елизабет, понеже вие ще ни помагате и с превода, нейната роля в този перформанс каква ще бъде? Нейната роля сега е в музикалните седмици. Тази вечер аз дори пътувам с тях. Сега отивам да преподавам курса и ще ме вземат оттам. Отиваме в Пловдив да чуем на тези две талантливи девойки концерта в Пловдив, част от Пловдивския фестивал. Те имат и в Бургас изява. Това всичко няма нищо общо с курса. Те просто се е поканили като индивидуален артист, но искам да кажа за Елизабет, че в момента работиме и я подготвям да бъде една от моите асистенти за бъдеще и сега тя е също в помощ на моя курс в България. За първи път ли е в България, Елизабет? За първи път, да. Харесва ли ви в България? Do you like it here? What are your impressions? I love it. It's the most charming cities here in Sofia. It's absolutely beautiful and I'm having the greatest time. The food is amazing, the people are so friendly and the city's just got this really amazing energy and charm to it. I've really been enjoying my time here. Тя казва, че за нея София е много чаровен град. Храната много ѝ харесва, хората много ѝ харесват и наистина прекарва чудесно просто. Да, да. А как се сработихте с Виктория? How do you like our work together, basically? It's been absolutely amazing. From the very first rehearsal, like the first note, there's just immediate, I think, connection. And we really, she knows sort of what I'm
asking for, and I think the same is true. We have a very good rapport. It's been really incredible to work with such a fantastic musician. А какво мислите за господин Печинов? Тя казва, че само да преведа, че от първата нота на нашата първа репетиция се чувства много удобно с мен и много... Така, и е много приятно да работиш с мен като музикант. Изградили се тази връзка днес? Да. Their question was... Какво мислите за господин Печинов? Как се струва работата с него? To say something about your work with Valentino, since you met him, and how do you find your time with him? I think that Valentin Pechinov is the best voice teacher in the world. За нея Валентин Пейчинов е най-добрият преподавател по пеене в света. I don't believe there's anybody out there better than him. If there were, I would be delighted, but I think I'm lucky to have him. Тя смята, че наистина до този момент не е срещала по-добър педагог от него. Ако срещне, би била щастлива да срещне, но казва, че до този момент просто това е наистина най-добрият, който се среща. Да питаме вас, Виктория, как се сработихте с Елизабет? Аз си платих да кажа това. Добре е било, добре е било. Но, Виктория, ви пък как се сработихте? Имаш ли наистина такава връзка, за която заговори Елизабет? Още от първата репетиция, както тя каза. Ами да, значи аз по принцип съм музикант, който от много години насам така имам доста опит сценичен с много различни музиканти в областта на камерната музика, нали, естествено редовно свири и соло, но бих казала, че нали, когато естествено музикантите са професионални, много често, когато се срещаме преди някакъв проект, имаме най-много време за една репетиция и нещата трябва да се случат. И както стане. Нали, смисъл, че е по възможно най-добрият начин. Но не винаги връзката наистина на музиканско ниво, че и на лично, смисъл на човешко ниво, защото тя е прекрасен човек, много светъл, много позитивен, много интелигентен. За своите години просто знае толкова много неща и вече има толкова много наистина опит и така знание, усет за музиката, за различните стилова музика. Бих казала, че наистина за мен, даже от момента, в който се срещнахме, даже преди да засвирим, според мен се получи една прекрасна връзка на всякакво ниво между нас. Невероятно. На финала на разговора отново да кажем кога да очакваме този концерт. Господин Печинов. Първо само да ви поканим днес в 6:30 в Пловдив, който ще бъде в Пловдив, в голямата базилика, всъщност първият ни концерт. Тук на Господин Печинов, сега от вас концерта, който да очакваме. 19:00. На 2 юли в Камерна зала България. Това вторник ли се пада? Вторник. Добре дошли. А за младите таланти искам да кажа, че преди да започна курс, аз правя безплатен майсторски клас, който и сега направих в неделя. От понеделник почна курса, но в неделя. И много хубава така връзка направихме с българския известен музикант и джазмен Любо Денев и с тази организация между нас се създаде в Двореца на децата, там го правиме. До година тези, които искат, безплатно е, да се, трябва да се запишат. Най-важното е да се дава пътя на младите. Това го правиме, да, за обществото. Много ви благодарим за този разговор.